На 18 август тази година отваря врати Видинския панаир. В момента тече усилена подготовка за дългоочакваното събитие. Теренът в бившето военно поделение в град Видин, където от няколко години се провежда традиционното изложение, се почиства и облагородява. Започва подготовката за традиционния Видински панаир, който е с надвековна история. Врати отваря от 18 август до 26 август включително. Община Видин и тази година ще положи усилия, за да превърне това място в място за атракции, забавления, търговци, концертни програми. Вече е в ход и приемането на заявления за участие в панаира от търговци, производители и занаятчии. Документите могат да се подават до 8 август включително. Започнахме с приемането на заявления от търговците и занаятчиите, като цялата информация за това е на сайта на общината. Получаваме вече такива. И тази година концертната програма по време на събитието ще бъде богата, като в нея ще участват популярни български и сръбски изпълнители. По традиция първата вечер е отредена за изява на фолклорни групи и състави от региона. Първата вечер ще открием Видинския панаир с програма, фолклорна програма от Видинския регион, за да подчертаем нашето отношение към фолклора, към българщината, към всички самодейци и участници да съхранят българското. И тази година, както всяка година, сме подготвили по време на панаира различни интересни дискусии. Концертната програма също ще бъде много богата. В нея ще участват български и сръбски изпълнители. Като искам да напомня, че програмата е дарение от всички участници в изложението. Концертна програма ще радва посетителите на изложението всяка вечер от 18 до 26 август. На панаирната сцена ще се изявят Медо Сакич, Миле Китич, Меди, Скандал, Драгана Миркович, Дивле Ягоде, Бобан Здравкович, Камелия. Концертните програми ще започнат от 20 часа, като по традиция отново общината е подготвила съпътстваща програма с участието на ансамбъл Дунав, градски духов оркестър, самодейни състави от читалища и региона, така че ще бъде много интересно. За най-малките ни посетители сме подготвили отново едно обособено място за поставянето на атракционите. Ще има много изненади. Всяка година Видинския панаир се радва на огромен брой посетители, не само от нашия регион, а и от цяла България. Всички сме свидетели на това, дори от съседните страни Сърбия и Румъния. И тази година очакваме голям интерес. Входът е свободен, да заповядат всички, които са любители на това изложение. По традиция, по време на панаира в крепостта Баба Вида се провежда и средновековният фестивал Бъдин. Той ще бъде на 26 и 27 август.